18.45. Започват новините на ТВН. Добър вечер, в петък, 25 октомври. Аз съм Емануела Миланова. Ето водещите новини от днес. Работещите в спешна помощ са против SMS-известяването на телефон 112. Състезание за най-добрият майстор се проведе в строителния техникум. Депутатите приеха на първо четене спешните повиквания към единния телефон 112 да могат да се подават и с кратки текстови съобщения. Това се прави за улеснение на хората с увреден слух и говор. Според работещите в Русенската спешна помощ обаче решението на народните представители не е добре обмислено, защото има вероятност така да се злоупотребява с фалшиви сигнали. 4000 от 6000 работещи в спешна помощ вече са се подписали против решението на парламента. Утре в Пловдив предстои среща на Националната асоциация на работещите в сектора за обсъждане на следващите им действия. Не е изключено да се стигне до мълчалив протест още от понеделник. Хората вече не вярват, че ще бъдат чути, защото въпросът се обсъжда от години, а второ правителство се опитва да прокара промените. В един SMS от 120 знака не може да се опише състоянието на спешно болния пациент. Не можем да получаваме SMS-и с текста «Умирам», затова защото всеки може да ги напише, всеки може да разходи линейката и в крайна сметка да се установи, че е една невроза. Според гласуваните промени, всеки, който реши, че има нужда от спешна помощ, може да пусне SMS. Сега екипите на база на разговорите си с пациентите преценяват доколко е адекватно самото обаждане, но с кратко съобщение това не може да се направи. Ще се стигне до там, че най-бедните, които често използват услугите на центъра, ще страдат най-много от промяната. Подобна SMS система работи само в три страни – Естония, Норвегия и Финландия. За България не са правени консултации с хората от спешна помощ, нито как ще бъде въведено, нито как ще работи известяването. Русенският център разполага с 10 лекари, при необходими 27. Въпреки това графикът се покрива. Надеждите им са, че депутатите ще имат здрав разум и ще ги чуят, защото поправките, които са приели, са абсолютно недопустими. Съвсем истински обаче ще бъдат глобите за русенци, които са недобросъвестни в отглеждането на четириноги домашни любимци. След засилената предупредителна кампания започва налагането на санкции на стопаните, разхождащи животните си без каишка извън определените за това зони. Глоби ще има и за собствениците, които не са чипирали кучетата си и не са им издали паспорти. Това стана ясно на среща между общинското ръководство и ветеринарни лекари от града, на която бяха обсъдени общи действия за справяне с проблема с бездомните кучета. От месец май до сега инспекторите от отдел екология на община Русе са съставили повече от 120 констативни протокола на неизрядни собственици на кучета. След предупредителната кампания започва и налагането на глоби, като миналата седмица са съставени 4 акта за кучета, пуснати без повод извън зоните за разходка. От тук нататък контрол ще бъде само засилван. Така че кучета трябва да имат паспорт, трябва да са чипирани. Това трябва да е ясно на гражданите. Санкциите са доста сериозни. Първата е 100 лева, втората е 200. Интересното е, че при подавана информация от ветеринарните доктори, при написано предписание, примерно в срок 15 дни кучето да се чипира, и ние от докторите не получим информация, че кучето е чипирано, може да съставим акт. Свилен Иванов коментира, че за да се предприемат още по-ефикасни мерки срещу недобросъвестните стопани, е необходимо да се установи точният брой на домашните кучета на територията на Русе. Това ще стане, като ветеринарите периодично предоставят информация на общината за четириногите, на които са издали паспорт и са поставили чип. По този начин ще бъде създаден обобщен регистър на домашните любимци и ще има по-ефективен контрол върху собствениците. Заместник кметът допълни, че до година предстои изграждането на две нови съоръжения за разходки на кучета. Първото ще бъде на площад Дунав, а другото в квартал Дружба. Насочваме вниманието ви към друг сериозен проблем. Изграждането на колектор Чародейка приключи, но обектът все още няма акт 16, съобщиха от община Русе. Очаква се до края на годината това да се случи и съоръжението да бъде предадено на водоснабдяване и канализация Русе за стопанисване и експлоатация. Така булевард Христо Ботев няма да се наводнява при всеки обилен дъжд.
Изграждането на колектора беше част от големия воден проект на Русе за над 50 милиона евро. Построяването на съоръжението се забави с повече от година заради поставени некачествени тръби, които бяха подменени за сметка на строителя. В момента колекторът има само акт 15 и се извършват изпитания, за да се провери дали функционира правилно. Очаква се до средата на следващия месец да бъде насрочена дата за приемателна комисия на обекта. За да приключи окончателно цялата процедура обаче е необходимо... Първо трябва да мине Държавната приемателна комисия, да се изготви акт 16, да се въведе в експлоатация строежа. Съответно, след това знаете как се предават активи на ВИК асоциацията с решение на Общинския съвет. Има си процедура, която смятам, че ще бъде изпълнена в най-кратък срок след въвеждането в експлоатацията на обекта. Предвид факта, че изграждането на колектора е започнало преди 1989 година, забавянето не е фатално, смятат изпълнителите на обекта. С финализирането на строителните дейности се очаква да спрат наводненията по булевард Христо Ботев, които при всеки по-обилен дъжд са обичайна гледка. А сега към друг важен въпрос за региона. Форум Дни на морски клъстър България 2013 се проведе в Русе. Представители на ръководното тяло коментираха, че работят за обединяване на българската морска и речна индустрия с цел създаване на иновации, конкурентоспособност, устойчиво развитие и повече възможности, които да се открият пред неговите членове и партньори. Русе ще се присъедини, като създаде речен клъстър, съобщи директорът на Агенцията за поддържане и проучване на река Дунав Георги Георгиев. Морски клъстър България е учреден през 2007 година. В него членуват 17 фирми от различни области, сред които са Българската асоциация на корабните брокери и агенти, тази на корабопритежателите и Технически университет Варна. Целта е всички те да се популяризират и представят на международния пазар. Идеята на форума беше да се привлече интересът на местния бизнес и администрация. За всички фирми от Русе, региона Русе, реката България като цяло, нали, или свързани в системата транспорт, могат да участват активно в тази организация, както морски клъстър може да им бъде полезен с капацитета, който има, да ги утвърди на пазара. Директорът на АППД Русе Георги Георгиев коментира пред журналисти проекта за закупуване на нефтосъбирача, който е в финална фаза. Тръжни документи са подали 4 фирми и до 3 седмици трябва да излезе решението на комисията, кой ще бъде доставчикът. Срока за доставката е края на 2014, първо тримесечие на 2015, тъй като срокът за разплащане е до края на 2015. Този нефтосъбирач е по оперативна програма Околна среда. Георги Георгиев допълни, че до една година ще бъде завършена и речната информационна система. Освен това, предстои изграждането на 9 автоматични хидрометеорологични станции по поречието на река Дунав от Ново село до Силистра. Това са светещи табла, които ще дават денонощна информация на корабоплавателите. Те ще заработят до средата на декември тази година. Преминаваме към политическите новини. Венцислав Ангелов в Чикагото влиза в политиката. Това обяви днес самият той на среща с русенски журналисти. Името на проекта е Промяна и вече е регистриран в Софийски градски съд. Той уточни, че повдигането му преди 2 години обвинение за организатор на престъпна група, занимаваща се с трафик на кокаин, е отменено и сега той е обвиняем само като съучастник. В момента Ангелов е пуснат под гаранция от 3500 лева. Това не му е попречило при създаването на новия политически проект. Припомняме, че той е сред инициаторите на народно движение Баста в социалната мрежа, което обаче е различно от политическата партия Баста. Венцислав Ангелов разграничи днес новата формация от другата със същото име. Венцислав Ангелов и неговите съмишленици са решили да създадат свой политически проект, като за целта вече е запазено името Народна патриотична партия Промяна в Софийски градски съд. Той е убеден, че новосъздадената партия Промяна ще влезе в парламента и се зарече да бъде направена пълна ревизия на всички сделки на различните власти по време на 23-годишният преход. Ангелов разграничи движение Баста от политическата формация със същото име. Политическа партия Баста беше създадена от хора, от близкото окръжение на екс-диктатора Бойко Борисов. Целта е да бъде приобщен един електорат на тези, които са отвратени от управлението последните 4 години и по някакъв начин да бъдат употребени.
Венцислав Ангелов съобщи, че ще бъдат създадени вестник и телевизия Баста. Според него новият политически проект има хиляди последователи, нещо, което било изненада и за самия него. Той допълни, че все още е член на Обществения съвет, но тъй като влиза в политиката, не смята, че има място в него, защото се притеснява да не бъде употребен. Ангелов коментира още, че такива форми са единственият вариант за упражняване на контрол върху кметското ръководство на града. Поредната среща между кмета и неговия екип и представители на различни граждански формирования се състоя днес в общината. Поставени бяха не толкова злободневни въпроси, колкото се разисква схемата на работа, която би била от полза и за двете страни. Дошлите на срещата граждани от две различни групи на практика не дадоха сигнали, че са склонни да се обединят и да действат съвместно. И едните и другите твърдят, че целта им е идеална – решаване на наболели проблеми на русенци. Но в действителност гласът на Сдружение Граждански съвет едва се чу днес в залата. От друга страна, представителите на така наречения Обществен съвет, който фигурира като Facebook група, изложиха своите виждания да бъде създаден Обществен съвет към кмета. Пламен Стоилов от своя страна се обърна към групата. Само ви припомням, че правилника за Обществения съвет не е прият все още в Общинския съвет. И вие го правихте. И ако искате нещо работещо, значи днес идвате и ми предлагате да правим Обществен съвет към кмет. На какво основание? Аз ви предлагам работещия механизъм и моята молба е, дайте този правилник, адаптирайте го към законодателството, което е действащо и работещо, за да направим работещи механизми. Стоилов за пореден път покани представителите и на двете формирования да излъчат по един експерт, който да участва в заседанията на вече учредените работни комисии в общината. Комисията за безопасност на движението бе най-често споменавана поради многобройните проблеми в транспорта. Ако ваш представител, ако вие, господин Петков, присъствате на тая група по КОБД, ще видите как тя работи. Тя събира един път месечно. Преди да започне да работи, там всички материали се гледат. Там има строга процедура, там има писмени становища. И всичко е законосъобразно. Заместник кметът Страхил Карапчански се ангажира да изпрати следващата седмица до двете граждански групи пълен списък с общинските комисии, както и графика на заседанията им. Остава да видим, ще успеят ли двете формирования да се обединят, ще посещават ли заседанията на различните комисии и ще станат ли на практика изразители на мнението на русенци с цел по-ефективното решаване на проблемите в града. Състезание «Кой е най-добрият майстор» се проведе в строителния техникум в Русе. Надпреварата е част от празненствата, посветени на 65-та годишнина на учебното заведение. Участниците в състезанието премериха уменията си в три основни дисциплини – зидария и полагане на фаянс и теракота. Всяко от тях имаше по три отбора. Основните критерии за оценяването бяха както качеството на извършената работа, така и времето. Инженер Валери Матеев, който откри състезанието, помоли учениците, които не участват в надпреварата, да проявят разбиране и да не пречат на съучениците си, но съвети все пак бяха позволени. От ръководството на училището все още ревниво пазят в тайна името на новия патрон на професионалната гимназия по строителство, архитектура и геодезия в Русе. То ще бъде обявено в понеделник на юбилейния педагогически съвет, който също е част от програмата за отбелязване на годишнината. Припомняме, че честванията продължават във вторник с турнири по тенис на маса и шахмат, а в сряда на алеята на булевард Цар Освободител пред гимназията ще бъде открита скулптура, създадена по проекта за конкурси за пластик и фокуси. Следва още един конкурс, този път за ученици от основните училища, за рисунка върху асфалт с бои, както и откриване на нова фитнес зала в училището. Честванията ще приключат в събота с празничен поздравителен концерт в операта от 10 сутринта и вечерна среща на поколенията между възпитаници на строителния техникум. Информация в аванс от културния афиш. Известният български виолончелист професор Венцеслав Николов, който е родом от Русе, ще представи новата си книга «Заточен в рая» на 29 октомври от 19 часа в кафе-библиотека «Буда Хаус». С разказите в сборника той разкрива красотата на малките неща, които срещаме в ежедневието си и как те могат да ни направят по-щастливи и по-добри хора. Футболни топки с автографи от футболисти-ветерани получиха днес децата от СОУ за европейски езици Свети Свети Константин Кирил Философ. Директорката на училището Добромира Николова с радост прие дарителския жест, направен от застрахователна компания и спортна промоутърска агенция.
На двора на училището деца от първи и пети клас с нетърпение очакваха да получат топките, за да поиграят. Футболистите ветерани Димитър Тотев, сега треньор на Дунав, и Ремзи Нориев, наставник на ФК Русе, подканиха учениците да спортуват повече. Представителят на застрахователната компания каза за инициативата. Нашата цел е развитието на спорта в училищата. Повече деца да спортуват. Директорката Добромира Николова получи купа от организаторите, като първото училище домакин на спортната инициатива. Радваме се, че се случва в училище, защото ние сме голямо училище и въпреки, че всички смятат за основен приоритет учебния процес, изключително важно е да се знае, че спорта е не по-малко важен. Децата трябва да растат и здрави, освен умни. Тя каза още, че учениците имат занимания по физическо три пъти в седмицата. На нашия въпрос спортуват ли, децата отговориха с ентусиазъм. Играех футбол преди да ни сменят треньорите, защото новите треньори сега са много лоши. Не мога да се сдържа, зато им съм тренирал от вече почти 2 години и той тренира с мене. И ти ли си да. Футболист? Да, много съм добър. Въпреки, че не се възползваха от топките за да поритат, момичетата също се оказаха спортистки. Аз се казвам Маси и съм от 2-ри клас. Спортувам латино танци. Аз тренирам плуване. Хип-хоп танц. Спортуваш ли? Акробатика. Волейбол. Народни танци. Много е хубаво да спортувам. Спортната инициатива обхваща 10 града в страната, като надеждите на организаторите са тя да се разрасне и да достигне до повече деца. В края на емисията ви припомняме, че тази неделя връщаме часовниците 1 час назад. Приятна вечер! Останете с програмата на TVN. Повторение на новините гледайте в 21:40. Предаването се излъчва с подкрепата на Няма значение какво ще е времето. С интернет и телевизия от Networks. Networks Telecommunications. През нощта над страната ще бъде ясно. Утре преди обяд на много места в низините и по Черноморието ще има мъгла и ниска облачност. Около обяд видимостта ще се подобри. Облачността ще се разкъса и намалее. В следобедните часове времето над страната ще бъде слънчево и тихо. В съботния ден в Русе ще е слънчево с минимална температура 6, максимална 21 градуса. В неделя също ще се радваме на слънчево време. В Букурещ утре ще преобладава променлива облачност с максимална температура 20 градуса. Предаването се излъчва с подкрепата на Супербърз интернет, перфектна цифрова и HD телевизия. Networks Telecommunications.